от малки ни учат, че най-голямото богатство е здравето. Това най-вероятно е така. От какво зависи нашето здраве? Много често хората не осъзнават, че здравето е свързано с социума, в който те се намират, с средата, в която те се намират и с нещата, които те правят. В повечето случаи те правят нещата ежедневно по навик. Навика е нещото, по което се движат по-голямата част от хората. Естествено, човек трудно променя своите навици. За да ме разберете по-правилно, ще ви дам няколко директни примера. Всички знаем, че човек дава живота си за пари и после е склонен да размени всичките си пари за здраве. Това сме го чували, чували сме още много такива изрази, но какво ще рече това? В повечето случаи, наистина, човек когато е болен, той започва да осъзнава, че на него не му трябва нищо друго, освен да е здрав, защото когато се чувстваме зле, без значение дали имаме скъп автомобил или много пари в банковата сметка, без значение дали можем да си позволим да отидем някъде, ние просто сме болни и оттам нататък всичко друго загубва смисъл. Но какво да направим, всъщност, за да сме здрави? Това е един философски въпрос, на който много хора поглеждат с неглижиране и казват: ето, здравето е късмет, здравето е ген, здравето е това, здравето е онова, но истината е, че здравето в по-голямата част от случаите зависи изцяло и само от нас. Ако ние имаме лошия навик да пушим по 2 кутии цигари на ден и в комбинация с лошия навик да пием всяка вечер по няколко стотин грама твърд алкохол и лошия навик да се лягаме късно, да едем нездравословна храна, лошия навик да не се движим достатъчно, живеем под стрес и да кажем сме така професия, която работи с замърсени продукти, да речем работим в мина или пък в производство на някакви нефтени продукти, на пластмаса, някакъв завод химичен. При всички положения, каквато и генетика да имаме, най-вероятно ще скъсим живота си и ще увеличим многократно риска от заболяване. Разбира се, веднага някой пушач ще каже, ами той има хора, които не пушат цигари и въпреки всичко хващат рак. Да, статистически е така. Статистически има хора, които не пушат, не пият, спят редовно, даже има и хора, които се раждат болни. Това е така. Но от нашият начин на живот със сигурност зависи до голяма степен колко добро ще бъде нашето здраве. Вие какво мислите по въпроса, напишете го в коментарите. За хората, които не ме познават, казвам се Цветан Радушев, това е моят канал за бизнес и търговия. Аз смятам, че няма успешен човек на тази планета, който да е болен. Тази връзка ние трябва да можем да пазим своето здраве. Ако искате да се научите как да пазите своето здраве, можете да изгледате и нашият курс за здраве и билки. Можете да отворите първия линк в описанието на това видео и да разгледате програмата на този толкова интересен курс, в който вие ще научите как да се грижите за вашето здраве, как да правите профилактика, защо са важни билките, каква е функцията на билките и много важни неща, които от една страна ще ви спестят пари, а от друга страна ще ви помогнат да се избавите от потенциални проблеми. Започнах една програма за обезпаразитяване, колкото и смешно да звучи, тъй като на мен в първи момент ми беше смешно като човек, който не е запознат, тъй като не осъзнавах колко токсини има в моя организъм. Бях чувал, че детокс нещата не работят, бях чувал също така, че така или иначе по биология сме учили, че имаме два пъти повече вредни бактерии, които живеят в симбиоза с нас спрямо полезните бактерии, но пък никой не ми беше обяснил, че ако тези вредни бактерии са в мен, имунната ми система постоянно се опитва да се справи с тях. Това е натоварва и доста по-често се разболявам. Благодарение на контакта ми с Светла и Цецо, които са лекторите в курса по здраве и билки, започнах да осъзнавам колко е важно човек да разбира от билки, да разбира от профилактика, да разбира от правилно хранене. В годините съм разбрал колко е важно човек да има движение, да тренира, да поддържа добро тегло, да е активен, да учи, да спи добре, да пие повече течности. И така съм стигнал до момента, в който наистина се чувствам добре. Според мен нещата, които човек трябва да спазва, за да се чувства добре, са прости, но в същото време трябва да са изградени като навик. И в повечето случаи човек решава, че е по-лесно да стои в комфортната сезона, да продължава да пуши цигари, аз съм пушил 12 години, да продължава да пие алкохол, да продължава да излиза по дискотеки, да си ляга, когато започва да изгрява слънцето, някакви такива малки часове, да не спи редовно, да ходи на работа, където е в среда, която е токсична, да речем, и да спазва всички тези негативни неща, от които рано или късно той
ще започне дори да е физически здрав, да се чувства зле. Може да сте здрави, обаче пробайте да изкарате 10 дни на компютъра по 12 часа, да видите, че въпреки че сте здрави, ако нямате движение, не виждате слънце, стоите прекалено много седнали, втренчени в екрана, то неминуемо вие ще имате проблеми с съня, с нервите, с фокуса, с много неща. Напишете вие какво мислите в коментарите на това видео, защото ми е интересно да чуя и вашето мнение. И моят съвет към вас е наистина да започнете от някъде. И ако се чудите откъде започнете, започнете от своето здраве. Искам да ви кажа и как аз всъщност определям кои задачи са важни и кои не са важни в моето ежедневие, тъй като то е доста натоварено и успявам да направя така, че да имам време за всичко. Първият един час след като стана, аз ставам винаги между 3.30 и 4 сутринта. Разбира се, някой сега ще каже, тей го, той е лудия. Направиха книга Клуб 5 сутринта и той реши да става в 3.30-4. Всъщност аз ставам в 3.30-4 още отпри да разбера и при да проща тази книга. Вече стана, може би, 10 години, откакто ставам толкова рано. Имах едни периоди в живота си, в които ставах много късно. Имал съм периоди, в които съм разбутвал графика си за така дълго време, няколко месеца. Но от 2 години плътно държа този график да ставам много рано. Първият един час, когато стана, започвам да наглася своите приоритети и започвам да разпределям задачи. Задавам се всеки път въпроса, има ли кой от моя екип да свърши тази задача. Дори да има някой, който да няма потенциала да я свърши толкова добре, колкото аз ще я свърша, предпочитам да я дам на него, за да мога да се освободя време и за да мога да развивам уменията на своя екип. Ако и вие имате екип и искате да се научите как да го управлявате, може би третия линк в описанието на това видео, курса по лидерско управление на екипи, е за вас. Той ще ви научи за това как да управлявате по-ефективно хората, които работят за вас и хората, които работят с вас в една компания. Ние имаме доста продукти от българска образователна кибернетика, които са в посока развитие на бизнеса, развитие на кадрите, било то в сферата на търговските умения, планирането или управлението на един бизнес. Това, което ви давам като идея, е ключово да отсявате важните от неважните задачи, да ги приоритизирате. Аз използвам Google Keep като инструмент, въпреки че инструмента няма кой знае колко голяма важност. В повечето случаи проблема е организационен, а не чак толкова зависещ от софтуера, който ние използваме, но Google Keep е един доста добър софтуер, който с drag and drop по екрана може да размества нашите задачи. Задължително се отбелязвам и почивки в графика, задължително премахвам всички задачи, от които няма директен резултат и задължително започвам сутрин от най-важните неща в своя график, за да не губя своето време, тъй като всеки път, когато правим една задача, която не е от съществена полза за нашето развитие и не съвпада с нашата посока, то всеки път даваме възможност на живота да ни пребори и нашето развитие се забавя. Затова моят съвет към вас е наистина правилно и точно да си настроивате сутрин графика, за да можете да постигнете максимално добри резултати. От там да се информирате как да започнете, ако имате вредни навици, да ги променяте. Записвал съм доста видеа за това как да се избавим от вредните навици. Може да гледате едно от тези видеа ето тук. Благодаря ви!